Уважаеми дами и господа, каня на сцената изпълнителите от вокална група град Измаил. Гьодей ма гьодей! Това беше вокалната група от град Измаил. И сега, уважаеми госпожи и господа, очаквам на сцената хор и оркестър Криничанка, село Кринично е Украина, с северняшка Китка. Пуштака и си коне тебе
госпожи и господа. Народен танцов състав Изворче ще се представи с тракийски танц. Състава Изворче от село Криночно и Украина. И очаква вашите аплодисменти.
танцов ансамбъл Изворча. Госпожи и господа, тази прекрасна млада дама до мен се казва Ани Неделчева. Тя живее в град Одеса, но е родена в село Чийши. И ще ни изпълни песента «Богдан Калина Думаша». Аплодисменти! Богдан Калинка Думаши, Либе Калино Калинке, защо си бяла червена? Защо си така висока? Защо си толкова хубава? Защо си бяла червена? Защо си така висока? Защо си толкова хубава? Калина Богдан думаше, Либе Богдане, Богдане, когато бяха с мъника, мъника в пелни повита, туга са турци минали. Когато бяха с мъника, мъника в пелни повита, туга са турци минали. Мама и таци убили, хака и баци заклали. За менем ли бейм дужиля, дужилям ли бейм думиля, чема на пътях върлили. За менем ли бейм дужиля, дужилям ли бейм думиля, чема на пътях върлили. Туга са руски минали, и мене ли безимали, с руску мамляку поили, в руски малюки люяли, зато и сам бяла червена. С руску мамляку поили, в руски малюки люяли, зато и сам тенка и висока. Богдан Калинка пак дума, Либе Калино Калинке, защо си с пушка на раму, защо си сабя при скраще, защо си смешка примяна, защо си с пушка на раму, защо си сабя при скраще, защо си смешка примяна. Калина Богдан думаше, Либе Богдане, Богдане, когато срещна с турци, а ще им Либе отомстя за мойта мила мачица, за мойта мила мачица, за моя родня баштица, за мойта мила сестрица, за мойта мила сестрица, за мойто родното братче, за мойта мила родина. Ани Неделчева, благодарим ти. И сега на сцената ще се качат изпълнителите от танцов състав Арса, село Евгеновка, Украина. Пирински танц ще видим в тяхно изпълнение.
ти е добра, късно се вела. Ой, добро, добро, добра невесто. Ой, добро, добро, добра невесто. Са мъртви. Преди малко пак ги нямаше. Това беше ансамбъл Арса. И сега, уважаеми госпожи и господа, моля да посрещнете с аплодисменти ансамбъл Роден край, Петровски дом на културата, с хоро се вие.
ансамбъл Роден край. И сега каня на сцената вокален състав от село Малия Перещепино, Украина, с българска песен. Бог да ни закриля, братя и сестри. Бог да пази България. И сега на сцената очаквам, уважаеми госпожи и господа, вокален ансамбъл българска песен Чучулички, град Николаев, Украина. Хубава си, моя горо. Моя горо, твоите дъбове и буки, твоите шуми гъсти
и цветята и водите, агнетата тлъсти и божура и тревите и твоята прохлада. Всичко това понякога като куршум пада на сърцето, което всякога е готово да поплаче, кога види ново природата, кога види как староста, староста изпраща и под снегът, и под студът, живот се захваща. Благодарим ви! Прекрасни сте! Благодарим! Благодарим ви! Уважаеми дами и господа, на финала на гала концерта на 16-ят Общобългарски младежки фолклорен събор с България в сърцето, Каварна 2019,
ще видите танцов състав при Център за културата, град Босилеград. Шопска сюита! We'll be right back.
танцов състав при Дом на културата в Босилеград. Мисля, че това беше един прекрасен финал на гала концерта тази вечер. Аплодисменти! Заслужават.